Тези корени са бруталното доказателство за силата на Атлас Тера Амино. Вижте, погледнете и тук какво става. Забележете колкото пръста ми е станало стъблото, а сме едва на първа китка. Ето я китката. Листата са станали буквално колкото дланта ми, а цветът, който сме постигнали с растенията, просто няма какво да го коментираме. Отгоре върха не се е свил като броколи, а се е разперил като паун. Ето, забележете. Просто невероятно. Повечето хора, когато видят подобни растения и казват хвърлили са им хормони, и да ти кажа, в 90% от случаите са прави. Повечето вкоренители на пазара имат синтетични хормони в тях, които са евтини и бързо действат, но са като наркотик за растението. Растението пуска корени бързо, но след това зацепва, защото естественият му хормонален баланс е разрушен. То става зависимо от следващата доза и често спира да се развива балансирано. Този корен е постигнат без нито един синтетичен хормон, чрез чиста физиология. В Атлас Тера има огромно количество L-аминокиселини, почти 47%, при това всичките са свободни и са растителни. Тук има всички аминокиселини, необходими за растението, едната от които се нарича триптофан. Това е естествената суровина на растението да произвежда хормона ауксин. Когато напръскаш с Атлас Тера, ти не дрогираш растението, а му подаваш тонове суровина. То само решава колко корен да пусне и на къде да насочи силата си. И най-важното е, че не нарушаваш хормоналният му баланс. Ако искаш и ти подобни резултати, линка е в профила. А само сега, до краят на април, за всеки закупени 5 литра, получаваш по 1 литър подарък от нитро версията. Няма какво да губиш, само можеш да спечелиш, затова действай.